Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми господин Рашидов, сам видяхте, че има нужда от някой път нарушаване на правилника, защото и вие има какво да кажете по темата. Само че не съм съгласен, че тези хора, които протестират навън, трябва да платят всички щети, причинени на... във връзка с протестите. Тези щети трябва да ги плати един единствен човек и той се казва Бойко Методиев Борисов. Причината за всички тези щети, за всички тези неудобства на българските граждани, за всички неудобства на столичани да ползват градски транспорт, кръстовища, улици и булеварди, е само на Бойко Методиев Борисов и сметката, моля Столична община да я предяви на Бойко Методиев Борисов. Той е човека, който е виновен за всичките скандали, той е човека, който е виновен за тези проблеми, които имаме тук в пленарна зала, за тези противопоставения, защото успя да противопостави българския народ по всякакви възможни разделителни линии. Няма линия, по която Борисов да не раздели българското общество.